Здравейте, уважаеми зрители. Намираме се в Стрелча. Разговаряме с кмета на общината Стоян Очачов. Тук сме по повод бедственото положение, което беше обявено, тъй като на 6 юни порой удави града. Има проблеми с водопровода, има проблеми с питейната вода. Господин Чачов, какво се случва към настоящия момент в града? Вече бедственото положение на територията на град Стрелча е отменено. Това е информацията, която искам да дам на моите съграждани и на всички гости на нашия град. Може ли да направим една хронология на събитията, какво се случва от 6 юни, когато валя толкова силен порой, до сега? Наистина на територията на град Стрелча на 6 юни се изсипа много голямо количество вода. Хората казват във времето така наречената 100 годишна вълна, която един път на 100 години идва. Наистина говорим за едно бедствено положение, което хората, които бяха на самата река, не си спомнят такова нещо. Аз също присъствах. Отгоре се носеха по поречието на реката тонове дървета, които само благодарение на бързата намеса на хората, които бяха на въпросното место около реката, информирайки всички институции, които се отзоваха по най-бързия начин, ни спаси от преливане на реката и заливане на къщите в най-ниската зона на град Стрелча. Да, но в този момент беше разрушен водопровода, който е много стар. Това се случва ден четвъртък, е въпросния 6 юни. Само два дни след това, в събота, на 8 юни, сформирах един кризисен щаб от 6 човека, включително и аз, които се качихме до въпросното водохващане или вододайната зона на град Стрелча. Искам да кажа, че това е един много труден район и много тежък за прекусяване и стигане до там. Ходили сме в рамките на може би час и нещо от, да речем, 2 км и половина. Абсолютен сървайвър. Това, което видяхме ние и това, което се случи по трасето на самия водопровод до водохващането и така наречената вододайна зона, е наистина ужасяващо. Има снимков материал, който ние сме го публикували, нали, да не се връщам на тази тема. След като се върнахме на другия ден, следващия ден в неделя, свиках извънредно заседание на кризисния щаб, общинския щаб при бедствия и аварии за град Стрелча, който заседава в рамките на 5 часа до 10 часа вечерта, за да можем да преценим при така стеклите обстоятелства, информацията, снимковия материал и ходенето на место, дали е нужно да се обяви бедствено положение. Категорично всички присъстващи бяха на мнение, че трябва да се обяви бедствено положение. И на 10 юни, с моя заповед, вече беше обявено бедственото положение. Към настоящия момент водата в Стрелча годна ли е вече за пиене? Водата все още не е годна за пиене. Единствено за битови нужди става. Управителя на ВИК чакам да ме информира в следващите няколко дни, след като излезнат пробите, които ние ги даваме в определената лаборатория, дали водата става годна за пиене и в същото време да информираме и нашите съграждани и гости на града. Появиха се при мене коментари от наши читатели. Те питаха, трябва ли да отменят отпуските си, трябва ли да отменят планована почивка в Стрелча, в хотелите. Има ли проблеми? Аз ви благодаря за този въпрос. Ако не бяхте го задали, ще да го повдигна като тема. Искам да се обърна към всички гости на нашия град, които са си планували почивките и отпуските, и тези, които те първа ще си плануват и искат да дойдат и да почива в нашия град, да им кажа, че няма абсолютно никакъв проблем. Мога да го направя, защото всички наши хотели, които са разположени на територията на град Стрелча, са снабдени с минерална вода, като се захранват от нашите източници, които са на територията на града. Значи, да обобщим, няма проблеми в хотелите? Категорично няма проблеми. Водата, която тече в абсолютно всички хотели в град Стрелча, освен за балнеология и за спа, тя е подходяща и за пиене. Господин Чачов, от днес започвате да раздавате помощите, които дойдоха при вас от Държавния резерв. При мен има сигнали от ваши съграждани, че не е било необходимо тези хранителни помощи и тази минерална вода да пристигат и да бъдат раздавани на гражданите. Вие как ще коментирате това? Искам малко яснота да
да направя в тая посока. Първо искам да благодаря на хората от Държавния резерв и военновременните запаси, които, след като разбраха каква е ситуацията в града, се свързаха с нас. И те ви потърсиха, не вие тях. Потърсиха категорично. Не съм се молил и не съм търсил абсолютно никой за друго съдействие. Освен това, което сме направили, и след малко ще ви кажа в интервюто какво е предприела общинска администрация и в мое лице, за да се справим с проблема. Но тук искам да им благодаря на тези хора, които се свързаха с нас и предложиха тази помощ. Те предложиха тази помощ, когато в града нямаше абсолютно никаква вода. Напълно нормално, аз като един отговорен кмет, да мисля за хората, за гражданите, за населението, да помогна с каквото мога. Така че не мога да се съглася с коментарите и упрека, че това е, ето виждате ли, нещо, което не ни е необходимо, нещо, което не трябва да се случи. За да се направи цялата тази организация, то е следствие на поне 10-дневен труд на много хора. А не може днеска да се обадим и утре да дойдат. Не мога да бъда упрекван за това, че давам. Това е несериозно. Направил съм всичко възможно да подзекоря на най-нуждаещите, на хората, които имат нужда от тези хранителни продукти и тази вода, да бъдат снабдени. А тези, които нямат желание, просто да не си взимат. Това, което остане, ще бъде раздадено, разбира се, под списък на всички нуждаещи се в цялата община. Било то възрастни граждани, било то в неравностойно положение, хора, които наистина имат нужда. Наистина имат нужда. Господин Чачов, какво е направила общината до момента? Какви спешни мерки е предприела, за да се реши проблема с този 72-годишен водопровод? Предполагам, че при един отново по-силен дъжд пак ще имате същите проблеми. След като получихме становище от проектантите, които отидоха на место и се запознаха и заснеха, направихме едно предложение за искане на финансова помощ до Министерски съвет и до премиера господин Бойко Борисов, като сме го оформили в следния текст, който искам да зачита. Да, прочетете ни го, ако обичате, за да е ясно и точно, и за да знаят всички какво е искането от общината към държавата. Само искам да уточня, че това, което сме го входирали като предложение, е на база становище и основната най-неотложна част на въпросното водохващане, стигането до там, проблемните зони, оголените тръби и подпорните стени, които ги няма, за да може с това финансиране ние да подсигурим и да имат достъп до вода нашите съграждани и гости на града. След строително-техническата експертиза и становище от проектантите сме входирали искане на финансова помощ няколко неща, които сме ги формулирали в най-неотложни, за да може да защитим интереса на нашите съграждани. Прекият достъп до водоприемните съоръжения е невъзможен към настоящия момент поради наличие на порив на вода, за което е необходимо да се осигурят канавки за отвеждане на повърхностни води, доставка и монтаж на тръбни водоскоци, разбиване на скалите на тях. Второ, с оглед на осигуряване на достъп до водохващането е необходимо изграждането на стоманена пасарелка. Трето, почистване и укрепване на най-горното водоприемно съоръжение, второто съоръжение и събирателната шахта, изграждане на нови бетонови крила към водоприемниците, подмяна на стоманена тръба с защитно покритие и каменно-циментова замазка, изпълнение на защитни габони. Четвърто, причествателната станция за питейни води в рамките на града. Липсва отител, който е недопустимо с оглед на модерните критерии за водопреносна мрежа, а и филтрите спешно трябва да се подновят и модернизират. И пето, изграждане на санитарно-охранителна зона съгласно нормативните уредби. Господин Чачов, кога очаквате да има реакция от държавата, защото явно спешно трябва да се направи ремонт на този водопровод? Миналата седмица входирахме това предложение. Всяка седмица, всяка сряда заседава Министерски съвет, така че от тук нататък ние сме в очакване на всяка една комисия на Министерски съвет
да отпуснат въпросното финансиране, за да можем по възможно най-бързия начин да започнем строително-монтажните работи и да гарантираме на хората, че ще има вода и да няма притеснения в града. И накрая искам да благодаря на всички служители на ВИК Стрелча, които работеха денонощно и усърдно, за да може да се реши по възможно най-бързия начин проблема на града ни.